Вечер. Добър вечер, здравейте! Аз казвам Петко Желязов и за мен е удоволствие да ви приветствам отново на сцената на City Stage. И съм тук всъщност, за да ви кажа един така вероятно общо известен факт, че се намираме на прага на една истинска технологична революция, която всъщност обещава да реши някои от основните проблеми на хуманната медицина и най-вече да адресира някои от нашите така основни фундаментални екзистенциални тревоги. Поне такова е обещанието. Един от тези основни проблеми днес е, че в рамките на фармацевтичната индустрия днес отнема средно около 12 години и близо 2,5 милиарда долара, за да излезе едно лекарство на пазара, за да стане достъпно то и да бъде приложено за лечение върху хора. Основната причина за това е така, процесът, който е изключително дълъг. Няма да минавам през целия процес на клиничните изследвания. Но основният проблем, който стои в сърцевината, е неспособността ни още в първоначалните етапи ние да тестваме ефективност и безопасност върху човешки тъкани. Другият основен проблем е проблем, който така заслужава една съвсем отделна дискусия. Около 150 000 трансплантации се извършват годишно по света. Около 80% от тях са трансплантации на бъбрек. Имаме милиони хора, които чакат в списъка. Около на много сериозна пропорция от тях така и не дочакват. Така че обещанието на тази биотехнологична революция действително може да реши един от фундаменталните проблеми, които стоят пред нашата цивилизация, да решат немалко лични трагедии. За да ни разкаже малко повече по темата, днес сме поканили Спас Киримов, който е основател и изпълнителен директор на компанията Printivo. Това е биотехнологичен стартъп, който се занимава с биопринтиране на тъкани. Спас е лекар, иноватор, изключително приятен човек. И така за мен е удоволствие да го поканя на сцената, за да ви разкаже малко повече. Спас, заповядай. Преди да започнем, само бих искал да ви напомня да задавате въпроси slide.do.print. Спас, заповядай. Благодаря ти. Здравейте, хора. Благодаря за това щедро представяне. Надявам се да ви бъде интересно. Аз нямам нужда май да се представям. Единственото важно, което искам да кажа, е, че все още принадлежа към вида Homo sapiens. Надявам се и повечето от вас тук да принадлежат към този вид, но вярвам, че не задълго ще е така. И няма да е дълго това, защото съвсем скоро ще започнат, може би до едно десетилетие или по-малко, да се разхождат сред нас индивиди, които вече не са много като нас. И това ще се дължи на биотехнологична революция, която вече стартира. И в тази биотехнологична революция, където чуваме за изкуствен интелект, за роботика, за регенеративна медицина и за каквото и да било, едно специално за моето сърце място е биопринтирането, защото то е технология, която може да ни представи едно много интересно, понякога леко апокалиптично, но и много, много предизвикателно бъдеще. И за да ви представя това бъдеще, искам, той показва лесно заглавието, че от една клетка до един орган да стигнем заедно. Ще ви взема нещо само като на пазар с мене, да купим малко продукти и да си създадем орган. Което обаче няма да е лесно, макар че изглежда лесно. Да, мерси. Какви покупки ни трябват? Първата най-важна е жива материя. Трябва да се снабдим с живи структури, с живот, който да използваме, за да си създадем чрез биопринтиране един орган. Да предположим, че поинтера ми работи. Да, мисля, че работи. Добре. Да предположим, че преди 3,5 милиарда години един от тях двамата си е свършил работата. Или първичния океан, който прилича на гореща супа според повечето учени, или
някой всевишен си е свършил работата и е създал живота на Земята. Тоест имаме вече живот, имаме откъде да си набавим, така че това ще е лесната част. Ще се здобием с клетки, най-хубавото нещо от живата материя, с което ще бъде първият айтъм от списъка, ще бъде завършен. Второто нещо, което ще ни трябва, е технология. Технология и най-вече интелигентен дизайн за това как да създадем от една клетка цял орган. Няма да се играем на млад химик, ами ще подходим малко по-творчески, ще ни трябва малко по-сериозна апаратура. Ще ни трябват биопринтери, биореактори, микроскопи, ламинари, инкубатори, пълния сет, от който имаме нужда да си отгледаме орган. И, както знаете, ако пазарувате често в супермаркетите, ако направите голяма поръчка от, да кажем, сте направили голяма сметка, ви дават, подаряват ви едни такива ненужни неща, някакви играчки и други работи. И в нашия случай има такова нещо. И това са биоетичните изпитания, през които трябва да преминем, ако си създадем орган. Те са едни такива не много желани понякога части от пазаруването. Защото такава технология, когато стане повсеместна и започне да променя животите на хората, може да отслои цяла обществена група и да ни превърне в едно ново общество, което дори не знаем как ще си взаимодейства помежду си. Така че тук ще навлезем в едни малко по-дълбоки теми, свързани с трансхуманизма и с бъдещето на тази биотехнологична революция, която стои пред нас. Връщаме се на първия айтъм – жива структура. Колко точно жива материя ще ни трябва, за да си направим един орган? Едни много мили учени от университета в Болония, явно им е било скучно и са решили да преброят колко клетки има в човешкия организъм. Оказва се, те са взели под внимание един 100 кг индивид, което според мен не е много репрезентативна извадка, но да започнем от там. Този 100 кг индивид, ако приемем, че около 5000 микрометра кубични е обема на една клетка, се оказва, че той има около 30 трилиона клетки в тялото си. 30 трилиона клетки, не съм сигурен, ако има астрономи, може да ме санкционират, но това е, може би, в пъти повече от галактиките в наблюдаемата Вселена като число, едно голямо число, 30 по 10 на 12-та. Та тези учени не са стигнали само до това да преброят точно колко клетки има в тялото, ами те са решили дори да ни покажат за всеки вид клетка колко често се среща в тялото. И се оказва, че 85% от клетките в нашия организъм, брой като брой, се падат на една червена пацифистка или еритроцита, който цели 25 трилиона се падат на него. Всички останали клетки са много по-малко. И тук просто, за да, така да сравним големината на цифрите, брутният вътрешен продукт на щатите се доближава повече до еритроцита, докато брутният вътрешен продукт, малко по-скромен, българския, той се доближава повече до броя неврони в тялото ни, които са около 100 милиарда. И за да не се притесняваме, че взимайки жива материя от нашата биосфера за нашия биопринтиран орган, около 50 милиарда тона ДНК се съдържа в цялата биосфера в момента. Всички хора, дървета, пчели, ако не са изчезнали и прочие. Да си представим, че искаме да създадем черен дроб. Защо черен дроб? Сигурно мнозина от вас иска да имат втори чифт, особено като сме тук, но освен, че би бил много удобен за някои такива активности вечерни, той е и доста важен за учените и много важен за фармацевтичната индустрия и изключително важен като цяло да се решат много проблеми, свързани с излекуване от много болести и поведението на много лекарства. Той е една страхотна екзокринна жлеза,
много голяма и то е нещо като Bear Grylls в човешкото тяло, защото може и да се регенерира, сам си произвежда глюкоза, просто е страхотен. Той е голям, когато не е много кръвонапълнен, около 1460 кубични сантиметра. И хората от Болония са изчислили, че около 80% от клетките, които го изграждат, са чернодробни и това са около 261 милиарда, но той си има и други клетки. Цяла редица, но да кажем, че си има и купферови, стелатни, има си ендотел и всякакви други клетъчни видове. Така че общо ни трябват 361 милиарда клетки, за да си създадем един добре функциониращ черен дроб. Започваме от една, както си говорим. Тоест ще трябва да се потрудим много. Освен това, ще имаме нужда поне от 1000 км капиляри. Ще трябва да си направим, защото капилярите в човешкия организъм са около 60 000 км. И някои от тях са такива като малко, някои са като оффроуд, не са активни в момента, не ги ползват, но си има и такива големи магистрали, които не са капилярни, по-големи съдове, не точно като нашите магистрали, но нещо подобно. Та ще имаме нужда поне от 1000 км. Тоест ще трябва да направим два пъти магистралата от тук до Бургас, май, или повече от два пъти, за да може черния дроб поне да бъде жив. Поне клетките вътре в него да са живи, камо ли той, за да си осъществява функцията, той има изключително голяма нужда от неговото двойно кръвообращение, което е изключително важно, той да може да пречиства всъщност кръвта, която идва от храносмилателната система. Освен това, освен тези капиляри, ще имаме нужда и от 290 грама колаген. Може би 290 грама, особено ако стане много добри в извличането на колаген, това няма да бъде проблем. Но е предизвикателство тази тройна спирала да я получаваме в големи количества. Тя прилича на нещо като тези маршмелоли, ако се сещате, както са навити и по три, на които сестра ми веднъж ме открехна и не се спряхме. Но горе-долу прилича на това колагена. То е една такава голяма фибрила, изключително важен екстрацелуларен компонент, много важен за клетъчното диференциране и позициониране едно спрямо друго в микроархитектониката на тъканта, която искаме да създадем. Тоест имаме 361 милиарда клетки, 1000 км капиляри, 290 грама сух колаген, който после ще става все по-интересно, са основните ни компоненти. Клетките обаче няма да бъдат обикновен тип. Не всички клетки ще ни свършат работа. Някои ще са по-подходящи от други. Тук символ е Ниян, всички, които разбират от интерлевкини и други неща, да не гледат много детайлно в него, защото тези неща не са верни за тези клетки, които съм сложил, но много добре пасва цялата идея. От едната страна на символа стои една хубава, красива, финна стволова клетка, а от другата страна една малко по-къдрава, такава туморна клетка. И това идва да покаже, че с каквито и клетъчни линии най-вече ние ще работим с стволови клетки. А стволовите клетки в един малко по-различен нюанс могат лесно да се превърнат в туморни такива. И всичко това е въпрос на генна регулация, епигенетични механизми, междуклетъчни взаимодействия и сигнали, които те получават и достигайки до транскрипционни фактори, които инициират или блокират различни гени, може да доведе до много лоши изменения и да получим 361 милиарда не много приятни клетки, не такива, които търсим. Стволовите клетки могат да се превръщат в други видове клетки, т.е. те могат да се делят. Могат да се делят в определен порядък. Колкото по-рано от ембриологичното развитие на един организъм бива взета стволова клетка, толкова по-потентна е тя. Ако ние ги вземем от ембрион, тя ще може да се превърне почти във всяка друга клетка. Но ако ги вземем в малко по-напреднало развитие на фетуса,
тя ще има малко по-лимитирана възможност да се превърне във всяка друга клетка в организма. И общо взето, стволовите клетки в един момент се превръщат в диференцирани клетки. Тоест, ако ние си вземем стволова клетка, ще искаме да си я направим чернодробна, ако ще правим черния дроб. Това важи и за други тъкани. Друго много важно нещо, което трябва да започнем вече като тъканни архитекти, ако почнем да се чувстваме тъканни архитекти, трябва да изградим една микроархитектура на нашия орган. Не може да бъде само един сбор от клетки, които да хвърлим там с малко маршмелоли и колаген, ами трябва да ги построим много финно и специфично и най-вече да подредим екстрацелуларния матрикс, така че клетките да могат да си взаимодействат добре, защото те са нещо като слепи мехурчета и не могат да се разбират какво се случва около тях, освен ако не си прехвърлят безброй много молекули постоянно един на друг или осъществяват плътни контакти между себе си или са поляризирани в една или друга посока, за да изпълняват функциите си. И цялата тази междуклетъчна сигнализация, взаимодействията между клетките с междуклетъчното вещество всъщност създава истинската тъкан. И поглеждайки даже с една идея още по-комплексно, тъканта има различни функции от механичния сбор от клетки, точно поради тази причина. Тук просто исках да ви покажа нещо много красиво, което изглежда сякаш е нещо за ядене или прилича на възглавница, но някой знае ли какво е това? Силно някой да го извика. Добре. Това е прилича на матрак, но не е. Това е масна тъкан. Тук си държим всички резерви. Всичките много хора не си я харесват. Но тези жълти гиганти съдържат повечето енергия в организма ни. Ето тази красива масна тъкан е пример как комплексната тъкан е по-различна от всяка отделна клетка. Тук виждаме как те са умрежени, взаимодействат си и правят какво ли още не. Следващата стъпка, която ще ни трябва ние като дизайнери на органа, е да бъдем и нещо като водачи на неговите кръвоносни съдове. Ние трябва да изградим цялото му кръвообращение, от най-малките капиляри до най-комплексните взаимоотношения между артерии, вени, синусоиди, каквото се сетите. Така че, надграждайки от стволовите клетки, които да си диференцираме, да създадем междуклетъчни и контакти между клетки и междуклетъчно вещество и накрая да създадем и кръвоносната система и всички други малки компоненти от това. И тук вече преминаваме към втората точка от нашия списък с пазаруване. Трябва да си вземем технологии и да си вземем също така познанието от природата, което да го впрегнем в нашия интелигентен дизайн и да създадем желаното нещо. Процеса на биопринтиране, ще ви го разкажа съвсем набързо, изисква на всяко едно ниво, на всяка една стъпка, да бъдем изключително внимателни и грижовни към нашия жив материал, който така желаем изконно. Първата стъпка е да си вземем клетки от пациента. Тук има два варианта. Можем да си вземем най-обикновени възрастни клетки, ако може така да ги наречем, или диференцирани, и да се опитаме да ги репрограмираме и да ги превърнем в стволови клетки. Такъв тип дейности през 2006-та дават възможността на една японска група да спечели Нобелова награда за репрограмиране на диференцирани клетки в стволови и е нещо революционно, което отваря вратата пред регенеративната медицина и ни позволява с най-обикновен клетъчен материал от човешки организъм да го превръщаме във всяка друга клетка почти. Мисля, че се казваше Яманака, професора, който получава Нобеловата награда, но за жалост процесът е много ниско ефективен. И най-вероятно ще ни се наложи на нас да си вземем стволови клетки,
от организма ни и кой е най-лесният начин, благодарение на добрите естетически хирурзи, липосукцията се оказва страхотен начин да си добавиш, да си намериш стволови клетки от масна тъкан. Това е следващия начин. Ще си вземем стволови клетки от масна тъкан, които ще са няколко милиона, няма да са 361 милиарда, защото няма как да вземем толкова много, но ще са няколко милиона. И след като, вземем клетките от пациента, преминаваме във втория етап на подготовка за биопринтиране. Подготовката е изключително важна, в това съм сигурен, защото след като получим тези клетки, било то стволови, от пациента, на пациента с неговия генетичен материал, неговите протеини, усещате ме на къде бия, тези клетки преминават през култивиране, намножаване. Тези хубави неща под микроскоп са много добри признаци понякога, на които може да се зарадваме и увеличаваме техния брой максимално. Но ако искаме да прекараме 361 милиарда клетки през един биопринтер и просто пуснем клетките и така, те ще загинат със сигурност, затова трябва да ги вкараме в някаква матрица. Матрица от биополимери, която да може да направи техния цялото им пътешествие от култивирането им до това да ги изпринтираме в определен орган много по-гладко. И всъщност тук се намесва идеята за формулирането на биомастило. Биомастилото е тази многокомпонентна смес от клетки, биополимери, например колаген, също така може да бъде и от синтетични полимери, изградена от различни видове пластмаси, може да бъде да има екстракти от водорасли, като алгината, може да бъде хидролизиран колаген, може да бъдат много начини да създадем биомастило. Намножавайки вече клетките, имайки ги, имайки биомастилото, колагена, за който си говорихме и други неща, ние вече може да преминем към следващия етап. Естествено, трябва да има и архитектурата на органа, преди да стигнем до принтирането, така че софтуерно трябва да сме задали точно какво искаме. Тук е чистата творческа тъкан част, в която трябва да изберем точно как да изглежда микроархитектурата на органа. И това го правим, давайки възможност на това, което знаем за човешкото тяло, директно да го транслираме, репликираме в един конструкт. Вече минавайки към самото принтиране, което е най-краткият етап, най-вълнуващия, най-интересния, може да използваме различни видове технологии. Може да, най-повсеместно използваната е тази, която използва някакъв тип нагнетяване на биомастилото през спринцовки, типове, по различен начин ги наричаме. Като най-разпространен е extrusion-based биопринтинга, защото е най-лесен за овладяване като технология, много прецизен, с достатъчна точност, която да ни даде, за да изградим тъканната слаж органна структура. Избирайки си метода на биопринтиране, готови с биомастилото, пълно е с клетки, започваме да принтираме софтуерно зададена архитектура, като се стремим тя да бъде максимално близка до органа, който искаме, включва черния дроб. Естествено, трябва да се опитаме, докато принтираме, не всичко да се разтече и да не се получи както трябва. Трябва да го принтираме така, че то да има определена механична стабилност и биомастилото от един разтвор да се превърне в много по-стабилна структура. Има много механизми и много начини да сгрешиш, когато искаш да го превърнеш в стабилна структура. И това е процес на крослинкинг, се нарича, който може да бъде химичен, физичен, може да се използват UV крослинкинг, термичен, могат различни вещества да се използват, което довежда до това да изградим една стабилна, леко желирана структура, която да наподобява този орган, който искаме. Преминаваме след това към култивирането на този орган, защото принтиран конструкт не е равно на принтиран орган. За да се превърне конструкта в орган, той трябва да премине през един много
по-дълъг процес на постбиопринтиране, който се случва в различни биореактори, различни системи, които да поддържат параметри, подобни на човешкото тяло. И също така всички стволови клетки, които сме си намножили, ако не трябва да ги диференцираме, тук вече трябва да се разгърне потенциала ни на тъканни архитекти и да превърнем всеки микрометър, който виждаме под микроскопа, да прилича на тъкан. И да има кръвообращение и прочее, и прочее, и прочее. И ако всичко е минало окей и са минали няколко месеца от екстракцията, от липосукцията, примерно на Деси, която е искала да си има ухо, най-вероятно втория чифт ухо вече е готов, вече сме го отгледали, вече сме го биопринтирали и тя може да разполага с него. И тогава, като завършек на процеса, искам да покажа от преди няколко седмици мащаба, с който технологията борави в момента. Това малко нещо е миниатюризираното сърце, което обиколи мрежата, от което учени в Тел Авив направиха. Един страхотен прогрес в прецизността и в решавайки някои от проблемите пред биопринтирането, беше тази статия. За мен беше огромно удоволствие да я прочита. Но поставям тук това, за да видите мащаба на технологията все още. Защото говорейки си за орган, говорейки си за 1460 кубични метра и милиарди клетки, все още технологията има лимитиращите фактори, които ни позволяват да принтираме миниатюризирани тъкани и органи. Защото множество пречки стоят пред всички учени, които се занимават в сферата, да направят този процес скалируем и много по-мащабен. Но дълбоко вярваме, че в следващото десетилетие ще бъдем свидетели на такъв процес и че в следващото десетилетие от миниатюризирано плъше сърце можем да стигнем до човешкото. И тук идва да ви разкажа и съвсем за кратко за нас. Принтиво стартира вече борейки се с тези предизвикателства на биопринтирането преди може би от около 3 години, като беше създадено в духа на едно приятелство, на един ентусиазъм, който после премина в здрава работа и малко по-реалистичен поглед върху това какво може да биопринтираме. Към момента ние работим в София Тех Парк, занимаваме се с биопринтиране, имаме си собствен биопринтер, който се казва Ева. Той е първия български биопринтер. През 2017 година го създаде нашия инженер Радо, който тук си пива бира, го виждам на предни позиции. Той създаде Ева в идеята тя да бъде първата жена машина в нашия екип. И оттам започна матриархата в нашият екип, който женското начало е много водещо. Макар че Ева се борави с, може би, вече дозина биомастила, които си ги нарекохме Адам. Адам, или както да падне правилно ударението. Те пък са дело на Розалия, другия изтъкнат член на екипа, която май пие вино или нищо не пие, не знам. Но тя насърчава матриархата в конформацията, ако се чудите. И работейки с тези две библейски имена, се стремим да създадем до края на тази година една съвсем доволно функционираща костна тъкан. Борим се да създадем абсолютно това, за което говорихме допреди малко, да го миниатюризираме до костна тъкан. Защото смятаме, че тя ще реши доста проблеми в фармацевтичната индустрия и в изследванията за нови терапии в онкологията. Но нашия списък не е приключил. Остана трета точка – биоетичните изпитания. И ако си мислите, че като сте натрупали сметка от 361 милиарда клетки на касата, със сигурност ще имате много подаръци. И първото нещо, за което идва да поговорим, е, че за първи път в историята на човечеството интелигентният дизайн, който е продукт на науката, която
всички ентусиасти, тук може би доста от вас са такива, правим. Интелигентният дизайн започва да превъзхожда бавната стара еволюция на нас като организми. Интелигентният дизайн, превъзхождайки, най-вероятно ще отслои като структура нов вид. Може би след десетилетие, било то чрез биопринтиране или чрез някоя друга технология, за която казах, ще създадем свръх хора. Те няма да са хомо сапиенси, ами ще са малко по-добра версия на нас. Което обаче за първи път в историята ще има изключително фундаментално значение за социокултурния контекст на науката и на това какво може тя да направи и технологиите. И може, за жалост, да бъдем свидетели на първото биологично класово разделение между можещи да си позволят технологията и не можещи. И точно заради него хората, които създават такава наука и такива технологии, не винаги са хората, които взимат правилни, които взимат решенията как да бъде използвана тя. Така че сцени като тази, където можем да свободно да споделяме популярна наука, са изключително важни, за да отварят дискусии за нейната употреба. С това завършвам и се надявам в дискусията да поговорим малко повече и за нейните измерения. Благодаря ви. Спас, благодаря ти много за това много интересно експозе. Сега, докато колегите изнасят столчетата, ще се радвам да имаме възможността да обсъдим малко повече в детайли всъщност какъв е процесът и да поговорим за малко по-общи въпроси. Добре. Темата на биотехнологиите, заповядай. Благодаря. Така, не трябва да сме много близо. Ще се дръпна, няма проблем. Сега, аз тъй като съм 34 годишен мъж, който неуморно крачи към смъртта, да започнем на позитивна нотка. И това по естествен начин провокира и нездрав интерес към регенеративната медицина, към методите, чрез които човек може да постигне дълголетие. И сигурен съм, при все, че се занимаваш с решаването на един инженерен въпрос, съм сигурен, че си позволяваш малко и да спекулираш философски. На мен ме е интересно, според теб, биопринтирането ли е така ултимативният отговор на този ултимативен въпрос? Ами, биопринтирането определено е един елегантен вариант, защото ако видим съвсем други, още по-агресивни, така влизайки в човешкото тяло технологии, какви интереси имат да му причинят, биопринтирането определено е един вариант, който се доближава до натуралното. Тоест, ние сме биологични системи и да оперираме в рамките на биологични системи, без да въвеждаме други технологични придобивки в тялото, които най-вероятно ще бъдат съвсем различни от всичко друго, но не и биология. Всъщност това, което отличава метода е, че ние действително, както ти току-що описа, си създаваме свой собствен орган от собствените си клетки. Това е вариант на така наречената персонифицирана медицина, която е и бъдещето. Абсолютно, абсолютно, защото въпросът с персонализацията е изключителен за всяка технология. Самото 3D принтиране възниква, побеждавайки това, като можеш да създадеш обекти, които са изключително приложими само за конкретен индивид, за конкретен човек. Също и за биопринтирането и най-вече работата с един и същ генетичен материал определено ни дава тази сила да създаваме имуносъвместими тъкани изцяло с персоналните нужди на пациента. Това е и основният проблем при трансплантацията на органи и при ред видове лечения. Това е решаващ проблем за това да не се трансплантира определен орган, имунонесъвместимостта му. Така че да, биопринтирането от гледната точка на трансплантационната медицина е едно уникално решение. Добре, ако трябва да говорим в някакви срокове и конкретно да се спрем на видовете тъкани, които вие в момента или поне в така краткосрочно бъдеще можете да създавате, да. Кои са първите видове тъкани, които ще бъдат налични
така, в моя кратък житейски път. Тъй, защото аз да успея да удължа пътя. Да, искаш да се възползваш някак си от технологията, разбирам сега. Те. Ами, виж сега, със сигурност има няколко изисквания, които така ни се принтират най-лесно. Първо, това са тъкани, които нямат кръвоносни съдове или поне имат някакви пренебрежимо кръвообращение. Корнеята на окото, хрущялни структури, кожа в по-повърхностните слоеве. Това са все тъкани, които няма нужда да създаваш кръвоносни съдове, за да ги принтираш. Защото индустрията все още не може да създава добри, постоянни и функционални кръвоносни съдове. Това е първата причина, защо тези тъкани ще се принтират първи. Втората причина е тъкани или органи, които имат сравнително елементарна структура. Т.е. клетките в тях не е нужно да бъдат специално позиционирани, поляризирани, самите васкуларни мрежи не трябва да бъдат функционално зависими от тях тези органи. Така че по-хаотично подредени тъкани биха се принтирали по-лесно от такива, които микроархитектониката им трябва да е много прецизна. И също така функцията на тъканта не трябва да зависи от това позициониране. Костната тъкан, например, с малки приближения може да бъде принтирана по същата причина като такава тъкан. И това са основните големи причини, защо някои тъкани ще бъдат принтирани преди други. Добре, основният проблем в случая се свежда точно именно до тези архитектури, за които говориш. Да. А всъщност какъв е метода, по който ние правим тези архитектури? По принцип, не самата микроархитектура е много трудна, защото биопринтерите така или иначе имат много висока прецизност и могат да направят почти всяка структура. Проблема е в самия процес на принтиране тази структура да запази формата си, да бъде това, което трябва да бъде и целият този процес на водене на диференциране на клетките, на оформяне на кръвоносните структури, целият този точно творчески проект, който един такъв тъканен архитект трябва да поеме пред себе си, е най-голямото предизвикателство всъщност. Добре, а как всъщност карате тези клетки да си взаимодействат, да си говорят, да се развиват така, както те се развиват в една естествена среда, каквато е човешкото тяло? Да. Ами, точно това е момента на третия етап след принтиране, който възниква, който трябва ние да всъщност да накараме тези клетки да се превърнат в тъкан. Mm-hmm. И, както споменах, ако те са стволови, те трябва да бъдат с определени диференциращи протоколи, създадени от други учени, да достигнат до тази диференциация и до това по-възрастно ниво, диференцирано, към което целим. Т.е. ако искаме една стволова клетка да се превърне в костна клетка, ние трябва да отделим много време за остеогенна диференциация на тези клетки и постоянно да ги диференцираме и да ги мониторираме какво се случва с тях, според протеините, които отделят, маркери и прочее. Т.е. това е първият етап. Вторият етап е насочената васкуларизация, която трябва насочено да изграждаме кръвоносни съдове в тях. И всичко това са много сложни процеси, които лимитират всъщност биопринтирането на този етап. Лимитират го то да се превърне в изключително тривиално 3D принтиране просто на органи, защото комплексността и архитектурата водят до промяна в функцията на всеки орган. Тъй като биопринтирането е само един от така аспектите на тази биотехнологична революция, да. В паралел се случват много други неща, говорим за генна терапия и прочее. Да. Ако можеш да дадеш така малко по-холистичен поглед върху това как биопринтирането се вмества в цялостния ни опит да подобрим човешкото благосъстояние и здраве. Ами, то би отговорило на проблеми, които ни съпътстват сега. Горе-долу, както хирургията отговаря бързо решавайки проблеми, които възникват при някой пациент. Той не е най-елегантният метод, който биотехнологичната революция ще използва,
в бъдеще. Далеч по-лесно би било, ако можем чисто генетично да дирижираме организмите, съвсем без това да си играем на тъкани органи архитекти. Но определено има място в това да израснат цели дисциплини и цели течения на тази революция върху биопринтирането, които да го последват, които да позволят да правим по-съвършенни органи, да правим по-съвършенни хора. Тоест, това е първата площадка, върху която ще стъпи регенеративната медицина. А колко дълбоко можем да стигнем? Можем ли да създаваме изкуствени хромозоми в един момент? Наричам ги изкуствени, това е въпрос на семантика, те са де-факто органични. Да, със сигурност голямата цел би била, ако до десетилетие се стигне до орган и искаме да принтираме цяло тяло след 50 години, да кажем, това е по-макро аспекта, то микро аспекта също е много, много смело изучаван в момента. Съществуват ДНК принтери, които в лабораториите на Крейг Вентер със сигурност се подвизава един-два, защото които се опитват директно да принтират ДНК, но те се опитват да променят различни, в смисъл на субклетъчно ниво работят, което също е перспектива, която по-скоро би трябвало да се свърже с генното инженерство и вече този отрасъл от революцията, за която говорим, генетичния такъв. За да си позволим да спекулираме, тъй като каза за изграждането на цяло, на цяло тяло, на мен ми е интересно един сценарий от популярно, наскоро, но вече не актуално HBO шоу Westworld. Възможно ли ще е ние да създадем един цялостен синтетичен, пак казвам, организъм, който да е автономен по начина, по който го видяхме там, като може би в отговора си да изключиш проблема с изкуствения интелект на този етап, да се спрем по-скоро върху материята. Лимитиращия фактор е това, което не знаем в повечето случаи и той сега ни лимитира в биопринтирането. Със сигурност структурите, които можем да изградим и които знаем как функционират, ще бъдат съвсем постижими. Въпрос инженерен, това е просто инженерен проблем, който ще бъде решен. Това е обратно инженерство, reverse engineering, който със сигурност ще ни доведе до това. Въпросът е как ще създадем структури, които не разбираме как функционират, което би било голямото предизвикателство, именно мозъчната тъкан, защото най-вероятно, колкото и красиви фабрицирани хора да принтираме, ако не можем да достигнем до най-интимните кътчета на формулирането на съзнание, най-вероятно опитите на изцяло ново създадено тяло ще бъдат неуспешни. Ако не се научим да, ако не разберем как, откъде произлиза съзнанието и трябва, за да можем да го реплицираме. Което според повечето учени в момента е една от големите енигми на нашия век. Тук се появява и един друг интересен въпрос относно доколко процесът на биопринтиране или на синтетично създаване на органи има някакви предимства в сравнение с натуралния, естествения начин на изграждане на органи. Или нека да го формулираме по този начин. Органите, които са естествено еволюирали, да, ние ще можем ли да създадем по-добри по същество органи от тези, които имаме налични? Това би било страхотно изпитание пред еволюцията и да разберем дали и да я тестваме в реално време, защото един биопринтиран орган може да бъде подложен форсирано на еволюционни процеси, на които един съвсем натурално създаден в човешкото тяло орган не може. И също така органите, които принтираме, могат да бъдат генетично подобрени, могат да бъдат супер органи в един такъв смисъл, малко по-мащабен, защото ако ние се стремим да създадем първоначално орган или тъкан, която да прилича максимално на тази в организма, следващата стъпка е да я идеализираме, да я направим тъкан или орган, който да няма ракови образования,
дължината на теломерите да е супер, да не е нито много дълга, нито много малка, генетично стабилен, да бъде генетичния материал на клетките. Тоест, заигравайки се с генома, можем да се опитаме да създадем един идеален орган и един идеален геном в такъв случай, който естествено, той пак ще започне да мутира и каквото и да се случва, ние няма да избягаме от еволюцията, но можем да я ускорим. Можем да си създадем ускорен еволюционен процес в лабораторията, с който да разберем как биха си взаимодействали такива органи с нормалните. Но със сигурност това ще се случи след доста време. Да. Значи, ние реално ще можем да създаваме органи, които да не боледуват, да са дълголетни и да не атрофират. Да. Всички си мислим за определен вид супероргани, или вероятно само аз си мисля за това. Не си само ти, много хора си мислят за това. Често ли ти задават този въпрос? Често, да. Повечето случаи е зад камера, но щом сме тръгнали... Аз нямам проблем публично да адресирам личните си притеснения. Така. Ами да кажем, че след време, ако всичко върви наред в тази индустрия, срока на годност на един орган ще бъде много по-дълъг биопринтиран, срока на годност, от този на органа, който имаме в човешкото тяло, ако правим такива супер органи. Сега тук ми се иска, понеже виждам така въпрос от публиката, който много хубаво се връзва. Колко струва един сантиметър изкуствена тъкан? Един сантиметър... Тук е формулирано като квадратен. Да, разбирам. Квадратен сантиметър е по-скъп, определено. Ако е само един сантиметър, да не говорим за кубичния, защото... не знам. Последно, когато ние работехме в нашата лаборатория, някои от процесите се оказаха много евтини, но пък някои са безкрайно скъпи. Така че, мисля, че ще бъде по договаряне, защото всеки има различна представа за сантиметрите в днешно време. Пак в тази връзка за достъпността на тази технология, до каква степен тази технология ще се развие така, че тя да стане общо достъпна? Да. Ще мога ли да имам нещо подобно в мазето си, on demand, да си създавам неща? Аз винаги съм бил привърженик на гаражната биология, но не съм сигурен дали е много здравословно за обществото да си притежава биопринтери вкъщи. Не говоря за биотероризъм или някакви други неща, които често възникват в главите на хората, когато си представят свеждането на софистицирана технология надолу. Но, както наблюдаваме 3D принтинг индустрията колко повсеместна става, нищо не пречи в малко по медицински хъбове това да се случва навсякъде. Ако на теория приемем, че в един момент ще се развие индустрия, при която аз да мога да отида и да си поискам някакъв орган или някакъв вид подобрение. Правя връзка с въпрос от публиката. Може ли да се принтират органи с цвят по желание на клиента? Сигурно е възможно. Може би не трябваше в началото да ставам този контекст, тъй като всеки отговор сега се... Няма проблем. Да се вписва в... Сигурно е възможно. Значи със сигурност няма да намерим лесно многоцветни органи при нашото GP или някъде другаде, защото няма да е с направление или нещо такова. Но да, може да си изберем многоцветни органи, но ще трябва да инсталираме органели, които трябва да пигментират клетките ни, най-вероятно някакви хроматофори или нещо подобно, което да пренасят цветове, или да ги пигментираме по някакъв по-лесен начин, но със сигурност може, с някакви протеини, които са цветни, за да съдържат някакви метални иони. Това може да го правим, но аз си мисля, че хората няма да залагат чак толкова комерциално на такива фичъри, те ще търсят някакви по-супер варианти, например черен дроб, който мога да изпия 4 литра водка и да ми няма нищо, отколкото да е жълт или нещо такова. Но си мисля, че това е съвсем постижимо да се направят такива няколко серии от органи с различни функции, допълнителни. С собствени характеристики, окей. Колко струва един биопринтер? Колко струва Ева? Мога ли да се... Нашия е безценен, както се досещате, защото си го създадохме сами. Не го продаваме, но 5 цифрени суми са
съвсем достатъчни. А ако си малко по-способен, можеш да си го направиш и по-евтино, но ще ти отнеме доста време. Но ако си купиш един за около 30 000 евро, мисля, че можеш да почнеш да експериментираш в гаража. Колко му е? Колко му е? Струва ми се, че има пак един друг клон. Едни ваши колеги работят по една малко по-различна методология за отглеждане на органи. Те са ви така своеобразни конкуренти в тази област. Става въпрос за стремежа ни да отглеждаме органи в други животни, конкретно да. В прасета, доколкото знае. Има ли предимства този подход в сравнение с ваши и какви са те? И какви са недостатъците всъщност? Ами, може да ни изпреварят първи да отгледат органа върху някое прасенце, най-вероятно, например, да отгледат някое ухо или нещо подобно, със сигурност може да ни изпреварят, защото ще използват една жива площадка, върху която ще го изградят. Но със сигурност в маратона, в който ще се състезават двете технологии, ще изостанат, защото биопринтирането е скалируем процес. То може да бъде и производствен процес. И представете си един завод с 20 биопринтера, който създава по 60 бъбрека, да кажем, на 2 седмици. И си представете каква би била кореспондиращата свинеферма, ако искаме да го правим върху прасета. Това е, може би, чисто функционалния аспект. Биопринтирането е скалируем и производствен процес, който може да доставя огромни количества при нужда. Докато гробването върху животни най-вероятно ще е доста по-бавен процес. Но сега, преди хората в нашата индустрия да са усвоили тънкостите на диференциация и от култивиране и отглеждане, тези research групи, които работят върху прасетата, може да ни изпреварят. И втори етап на този въпрос е морално-етичния. Аз лично не бих искал да убивам много прасета, за да отглеждам органи. И така или иначе, влизайки в ерата, в която започваме да изравняваме животинските права с човешките, смятам, че няма да има никакво приложение, подобна алтернатива. Да. Струва ми се, че всъщност биопринтирането решава и голяма част от етичните въпроси, които в момента седят, включително и с клинични изследвания. Аз силно вярвам, че не трябва да има нито едно животно в лабораториите, не трябва да умира, за да правим наука. Това е едно от големите послания, които биопринтирането дава. Да. А вие какво сте успяли да изпринтирате до сега? Ами, на какъв етап се намирате ние вие? Ние успяхме да изпринтираме много неща, от които нямаме полза, но успяхме да изпринтираме и много, от които имаме. На този етап работим с мастилата, които са базирани на колагенова основа. Искаме да създадем костна структура. Доста близо се позиционираме към това да бъде много добре построена, но все още се отдалечаваме от това да я направим максимално функционална. Но работим усилено върху това. Преди това сме работили с други малко по-прости биомастила. Както казах, в момента дозина адамовци може би имаме, но се опитваме да достигнем до там по възможно най-бързия начин, защото използвайки по-стари мастила, доказаха техните лимитиращи фактори, които не ни позволяват да го правим. Но надявам се другата година на някое друго рацио събитие да я донеса биопринтираната кост и да ви я покажа. Тук имаме въпрос от публиката. Дали се чувстваш като бог? Ами, много се надявам да не съм бог. Защото най-вероятно божествените грешки са големи, а пък аз не искам да греша много, или по-скоро да греша, но да няма голям импакт. Със сигурност обаче можем да създадем богове. Можем да създадем богове с тези технологии. Ние няма да бъдем богове, но те ще бъдат. И ако създадем тела, които могат да живеят 300 години, или изкуствен интелект, който може да реши политическите ни братвежи, то със сигурност те ще са богове. Така че ние не сме, но можем да сме родители на богове. И това е по-важната посока, върху която трябва да мислим,
а именно внимателно да създаваме богове, които мислят за хората. При вас, не знам до каква степен вече се сблъсквате с този феномен и сега говорейки за Бог, до каква степен мислиш, че тази технология ще срещне някакъв отпор? Всяка технология си има своите лудити, съответно, които опонират на този процес. Вие сблъсквате ли се с нещо такова в момента? Със сигурност хората, които се занимават с биоетика, подхождат все още внимателно върху въпроса в широкото движение на трансхуманисти, в което преливат много предприемачи, постоянно са там, според мен са много позитивно настроени и са така вестители на тази промяна, докато по-консервативните слоеве на обществото по-скоро губят системно тази битка, защото... Как смееш? Защото тази технология решава и много проблеми сега. Много проблеми решава сега. Технология, която тайно, казвам го като човек, стоящ зад нещо такова, тя тайно преминава прогреса си през това да решава проблеми на нуждаещи се в момента. Тя прогресира, решавайки проблеми на нуждаещи се, и това я имунизира от негативната риторика, но навсякъде се случва. Европа е най-правилното място, където да тестваме биоетичните съображения, защото ние сме много културно богат континент с много история, който предполага и биоетичните ни съображения да са много по-високи. Тоест, прага ни на търпимост да е много по-нисък към такива технологии сред европейците, защото Китай, например, е супер, ако направиш нещо такова, то е за държавата. В Щатите е за пари. Така че тук най-вероятно ще срещнем най-големи трудности. Ако направим нещо революционно, европейските компании ще са това. То е натурална спънка в развитието на един такъв, например, революционен бизнес в Европа. А до каква степен мислиш, че ще съществува проблема с така наличността на подобни форми на лечение или на подобрение? Ти сам каза, някой ден ние ще сме родители на богове. Аз смея да твърдя, че някои хора повече ще имат възможността децата им да станат такива, отколкото други. Да. Какво мислиш по този въпрос и как според тебе той би следвало да се адресира? Тази сцена те карам да решаваш проблемите на света, нали? Големи са наистина, да, но ще се пробвам поне с някакви насоки. Ние така или иначе строим абсолютни технологични придобивки върху едно общество, което вече е парично разслоено. Едно общество, което е класово разслоено и има голямо неравенство все още в между хората, но... Как да кажа, единия вариант е такива технологии дълбоко да го задълбочат. Много дълбоко да го задълбочат и, както казах, да превърнат различията между можещи или имащи и нямащи в биологични различия, което може би било края на борбата за едно социално равенство или поне мирния и край. Много трансхуманисти смятат, че вече са родени децата, които ще доживеят 100-200 години и повече. Да, може би 100, не, 200 направо. Даже и 1000, казва Обридио Грей, мисля, че през 2006-та в един TED Talk. Но да кажем, че как трябва да се борим? Трябва да дадем власт на социума да реши как да използваме технологиите и кои хора да ги използват. Защото ако остане в рамките на един, финансово мотивиран свят, най-вероятно ще се случат много така и негативни плодове, ще има направо изгнили от тази революция. Добре, за да излезем малко от тази тематика, която ние очевидно няма да можем да го решим този проблем, да направим крачка назад. Докато гледах твоята презентация и предварително правих някакъв ресърч, това, за което се сетих, е
Има немалко сценарии в sci-fi филми, в които виждаме човек, който е получил жестоко нараняване на кръка или пришелец му е излязъл от някъде. Да. Слагат го в един скафандър, една машина минава и го сканира. Да. И започва директно да печата и да поправя доколко е възможен един такъв сценарий, какви са трудностите. Значи, сигурен съм, че Радо си мечтае да направи такъв принтер, защото ще бъде уникален, който симултантно на място да принтира и да създава органи. По-скоро сме много далеч от тази идея още, защото има такива in-situ принтери, се наричат, които все едно принтират на място, там идва и думата, но те се справят с много повърхностни наранявания на кожата. Например, изгаряния или някакъв тип рани, които те много по-лесно покриват и всъщност принтират на място върху пациента. Има, наистина има. Но ако говорим за по-сериозни, по-комплексни органи, най-вероятно, най-добрият вариант би бил: взимаме клетки от тебе, правим ти орган, трансплантираме ти го и си терминатор, но това е някакси доста по-реалистичното да се случи поне следващите две десетилетия, отколкото да го правим на място. Сигурно ще дойде и този момент да изпринтираме една Мила Йовович като в Петия елемент, която беше страхотно попадение за технологията тогава. Така че смятам, че... Един малко по-технически въпрос от Ирина. Как решавате проблема с изхранването на тъканите, докато все още не е приключил процеса на принтиране, и изпробвали ли сте пермабилитета на принтирани кръвоносни съдове? Още не сме се заигравали в детайли с кръвоносните съдове, което ще бъде едно голямо предизвикателство и нова глава в нашия ресърч. Но в момента на принтиране клетките, за наше щастие, са доста устойчиви неща, ако може да го наречем неща. Така че ние нямаме нужда веднага в самия процес на принтиране, ако той е 30 минутен или нещо подобно, намирайки се в биомастилото, те имат достатъчно възможност да преживеят и всичко да мине както трябва. След това трябва да бъдат поставени в хранителни среди и да започнат веднага да се отглеждат. По-скоро, относно условията, хранителните вещества не са такъв фактор, колкото естествено ниво на стерилност, което трябва да поддържаме, температурни условия и малко по-физични условия, които трябва да бъдат в правилния диапазон, за да се получи това. Но вече минавайки след това в постбиопринтинг етап, отглеждайки ги, хранейки ги, оксигенирайки ги и прочие, вече всичко си минава. Okay. Мария пита дали имате предпочитания за ембрионални стволови клетки вместо индуцирани от кожа плурипотентни стволови клетки. Да, Мария, ембрионалните са супер готини, но са много трудно достъпни, както сигурно знаеш. Иначе ние с удоволствие бихме работили с тази финна каста от стволови клетки, която е малко претенциозна, но много потентна. Но индуцираните плурипотентни, както Яманака доказа и репрограмира, са по-достъпния вариант. По-достъпния вариант, но много по-низко ефективно като процес, защото той се базира репрограмирането на използване на няколко основни гена, които всъщност да превърнат тази обикновена соматична клетка в плурипотентна стволова. Все още е метод на избор, за да не разрушаваме ембриона, защото ембрионите трябва да се вземат на много ранен етап от организма и те пораждат много повече проблеми и етични най-вече за използването им. Така че на този етап може би ще се задоволим или с столови клетки. От масна тъкан на нас ни вършат идеална работа, защото могат да се превърнат в костни клетки, но няма да вършат работа за други тъкани. Така че индуцирани плурипотентни, това е. Някой да оптимизира протокола и да ни го даде, ако може, за да стане по-лесно. Това ще е сигурно. Тук имаше въпрос в тази връзка, дали има някъде, където може човек да си дари клетките за целите на вашите изследвания? За нашите лични?
Мислим да останем дълго време на масата тук отпред, който има желание да си остави контактите. Внимавай какво казваш. Хората ще бъдат креативни. Ние ще подходим креативно също и да видим как ще се разберем за клетъчния материал. Но на този етап, действително, освен публични банки, от които могат да се вземат, имате ли достъп до подобни неща за целите на изследванията? Ами, по-добрия вариант е да си купиш сертифицирани клетъчни линии, които си се продават съвсем тривиално, които да можем да си правим експерименти. А са хела клетки или не? Ами, хела би било готино, а те са туморни хела клетките, да изследваме някакви основни признаци, дали клетките са живи, оцеляват ли, дали принтера не убива много. Тогава бихме използвали хела, но вече стволовите клетки, за които става въпрос, те трябва да си бъдат изолирани от определен, примерно, от определен обект, пациент или прочие, да работим с определено здравно заведение или университет също, които да имат такъв достъп. А вие сътрудничате ли с подобни институции? Да, работим с институти на БАН, няколко университета тук, извън България. Питам, защото с риск да вляза малко в кухнята и там, където не ми е работа, това, бидейки чудовищно инженерно предизвикателство, разполагате ли с условия за да... Ами, в момента се помещаваме в София Тех Парк, където нещата са добре. Лабораторията ни там работи с пълна пара. По-скоро в момента проблема ни не е условия и инфраструктура, ами започнахме да опираме до истинските проблеми във всеки един бизнес, а именно човешкия потенциал. Търсим блестящи умове на този етап да се присъединят към изследователския процес и по-скоро това е голямото нещо, пред което стоим. Трудно ли намирате такива хора? Ами, ако поставим някаква скала, намирането на такива хора в България е много труден процес. Определено. Да. А що се отнася до някаква форма на финансиране? Държавата подпомага ли подобни инициативи като вашата? Ами, сигурни сме, че подпомага, но ние нямаме много време за тях, защото стават твърде бавно и затова разчитаме по-скоро на други инициативи, които да финансират процеса. Тук има един много интересен въпрос във връзка с нашумялата напоследък Елизабет Холмс. Това е в сферата на цялата тази индустрия и на това до каква степен имаме хора, които се преструват, че правят нещо, а всъщност не го правят. Си позволявам да ти задам този въпрос, тъй като чисто естетически, ако щеш, ти се вписваш малко в профила, имайки преди тя също се обличаше изцяло в черно, главата й стоеше като пиедестал, имаше сини експресивни очи. Вярно е, да. Да, приликата, надявам се, приликата да стига само до там, защото може би тя просто е привърженичка. Имаме един и същи рол модел според мене и затова така се е случило. Но да, ами тя, как да кажа, тя успя да поунищожи репутацията на много биотех ентусиасти. Може ли само да припомниш накратко за тези, които не знаят всъщност каква беше дилемата? Елизабет създаде една компания, която струваше 12,3 милиарда накрая, върху идеята да създаде едни микрочипни технологии, които да могат да се извършват стотици лабораторни тестове симултанно, което всъщност се оказа, че не съществуват, че продуктът е малко или много фиктивен и всички тези 12 милиарда и около 900 милиона, мисля, че бяха суровите инвестиции в 2-3 рунда, се сгромолясаха. И тя показа една страхотна биотек пирамида в Сан-Франциско, която опари много инвеститори. Това се разпространи навсякъде. Това има такъв един рипъл ефект навсякъде, който всеки един, според мен, предприемач, учен, който се занимава в тази сфера, трябва да има едно стъпало повече, когато иска да убеди някой в истинността на това, което прави. И със сигурност това е голямо предизвикателство за всички нас, защото пък и една от най-трудните сфери технологични е това, така че проблемите стават два с Елизабет.
Тук имаме един такъв въпрос, някой иска да вземе някакво ноу-хау, ми се струва. Какви програми използвате за биопринтиране? Ами, Радо трябва да каже, аз не ги знам. Не знам точно за кои програми става въпрос, но със сигурност, ако е някоя работеща, ще бъде предмет на тайна. А, въпросът е open source? Има open source, да. Апликации използвате, нямате... Да, има open source софтуер, да. Няма нужда да си генерираш всичко сам. Окей. Само да разгледам набързо. Ще бъде ли възможно производството на ретина? Мисля, че отговорихме на този въпрос. Ретината след корнеята е следващия компонент на окото, което е много интересен за хората. Най-вече заради диабетната ретинопатия. Много е голям проблем като късно осложнение от диабета, така че ретината е нещо, което ще се появи скоро. А панкреас? Специално за диабет? Панкреас, попадал съм на някои статии, но той е много извън полето на нашия ресърч, но тук по-скоро бихме говорили за някаква стволово-клетъчна терапия, ако говорим за Лангерхансови острови, защото те са доста по-малки структури, отколкото за биопринтирани, но може би и нещо по средата би могло да се случи. А в тази връзка възможно ли всъщност да се създават, чисто концептуално, разбира се, да се създават универсални органи, които буквално, както ти каза, scale up в една фабрика, да се бълват бъбреци, които да не са продукт на твоята собствена тъкан, но да могат да бъдат така универсално трансплантирани? Да, ако им унищожим главния комплекс за тъкан на съвместимост, но това ще роди много проблеми. Чисто имунологично самото тяло, което ги приеме, няма да може да ги пази от различни външни болести и прочее. Тъй, че ще бъде усилие на празно. По-скоро е да се създават персонализирани органи за всеки един човек, който има нужда от тях. А има ли предимство, и всъщност не зная дали изобщо това се прави, употребата на синтетична материя, пак отново чисто концептуално или технически, да. Ти ще кажеш на какъв етап се намираме в момента, вместо да създаваме клетки, да използваме някакъв съвсем друг различен вид архитектура за създаване на органи? Самите биомастила съдържат много такива компоненти, mm-hmm. които водят до механичната стабилност на принтираните конструкти и водят до това, до по-правилното позициониране. Но в повечето случаи те са материали, които най-вероятно в последствие или ще се премахнат, или ще се резорбират, ако бъдат имплантирани. Тоест те са само заради принтирането се правят, само заради процеса на принтиране. А иначе изцяло замествайки, т.е. протезирайки, да. Може би имаш предвид, защото няма да има клетки. Да, тук за киборги си говорим реално. Да, да, това е съвсем вреда на нещата, е според мене, но то би имало просто други предизвикателства. Биосъвместимост, механика, свързване с невронни, нервни окончания, т.е. там нещата няма да бъдат микроархитектурни. Да. Но си пак инженерни предизвикателства. Да. Имаме въпрос дали се търсите стажанти. Да. Предната маса, както казах, стажантите са добре дошли. Много ще се радваме на хора, които са ентусиазирани да не знаят какво ще правят, да не го могат, но да се научат. Още един технически въпрос. До каква степен сте развили биореактора? Вземате ли под внимание функциите на гените, експресиращи се по време на емоционалното развитие? Той въпрос е малко... Ами, това са все още част от финалните ни штрихи, по които ще работим за коста. Така че биореактора се надяваме по-скоро да го миниатюризираме. Какво е биореактор? Биореактор е машина, която просто ускорява ускорява гроуването или отглеждането на клетъчни култури, но и на тъкани такива. Тоест, това е машина, която поддържа определени параметри, най-вероятно има малко по-високо налягане, за да може да ускорява процесите и да перфузира по-лесно конструктите. Също така може да има някакви механични стимули в него, които да карат клетките да се диференцират. Той горе-долу той е като матка, но технологична матка. Да. Концепцията за технологична матка е интересна. Нещо такова. Сега пак малко как хипотетичен философски въпрос, дали трябва да се притесняваме с проблема с пренаселването на Земята, когато хората... Да. Ами, още не сме започнали да иновираме в тази посока,
но сме сигурни, че ще се намери някой предприемач, който да реши този проблем, който ние ще създадем. То май така се случват нещата в бизнеса. Така че ако ние пренаселим земята с биопринтирани хора, ще се намери някой, който да ги нахрани. Не съм сигурен и затова не мога да дам точен отговор дали наистина подобни технологии, които удължават човешкия живот радикално, могат да доведат до някаква хиперпопулация. Най-вероятно, със сигурност ще има промени в самите пирамиди, т.е. със сигурност малко ще се обърнат пирамидите, застаряващото поколение ще стане много голямо, застаряващото тогава ще загуби стойността си, която има сега, но определено ще се промени демографската пирамида. Но дали ще се насели, земята ще се насели с много повече хора и няма да има храна за нея, за тях не съм сигурен. Да. Има интересен въпрос за кръвта. Възможно ли е да се биопринтира кръв и може ли това да реши проблема всъщност с... Костно-мозъчните трансплантации сами по себе си са трансплантация на кръв в един или друг начин. Идеята за кръвта е, тъй като тя произхожда от много потентни стволови клетки, които ако по правилен начин биват програмирани, я продуцират в огромни количества, по-скоро биопринтирането тук няма място, защото тя няма и нужда да бъде чисто физическа структура кръвта. Тоест микроархитектурата няма смисъл от нея. Тя е тъкана, ако я наречем, което също е противоречиво, няма нужда от тази архитектурна специфичност. И т.е. тя ще бъде просто един бульон от стволови клетки, каквато и костно-мозъчната трансплантация е в момента. Същата технология ли се прилага, когато говорим за така все по-нашумяващите изкуствени бургери и прочее? Може ли това да реши проблема с храната, месо? Принтират се пържоли в Тексас, но там явно имат по-голям интерес от тях. Но определено е 3D технология, но не е биопринтинг със сигурност. По-скоро просто се принтират материали, които могат да се ядат. Тоест 3D принтер, който принтира материали, които могат да се ядат, което също е готино, макар че според мен ще има малко по-различен вкус една такава пържола все още, но скоро сигурно ще наподобява на тази, която някои много обичат. Да. Спас, ние останахме без въпроси от публиката. Аз така искам да те поздравя за това, с което се занимавате. Благодаря. Искрено ви желая успех да намерите и правилните хора тук, дано да имаме върволица от стажанти, от гениални хора, които да се присъединят към вашия екип. Надявам се да намерите финансиране и се надявам някой ден да мога да разкажа на внуците, че нали, този човек, аз разговарях с него на сцена. Вярвам, че това ще се случи. Благодаря ти. Благодаря ти много за това участие. Благодаря. Благодаря ви. Благодаря. Дами и господа, преди да приключим, ми се иска да поговорим за следващите ни събития, които се надявам също такова щедро присъствие. Няколко неща ни предстоят скоро. Добре, първо да започнем с това, че ние също набираме не стажанти, а доброволци. Безспорно, едно от големите предимства да сте част от нашата организация, че може лесно да си намирате места в залата. Това със сигурност помага. От друга страна, ще трябва да носите маси, което може би е в известна степен неприятно, но ние като всички други предприемачи и организации също се нуждаем от хора като вас, от хора, които са ентусиазирани с целта да разпространяват науката и да правят нещо добро и интересно. Така че онези от вас, които проявяват интерес, bit.ly, Ratio Help, също така може да ни намерите на Ratio.bg, да ни контактнете във Facebook или както намерите за добре. Действително, да сте част от нашия екип е изключително приятно и готино изживяване, обещавам ви. Да преминем нататък. Следващото ни събитие, което предстои другата седмица, 21, не другата седмица, извинявайте, обърках календара, но 21 май, Behind the Curve филм, това е така третия ни опит за прожекция на филм, като този всъщност е особено интересен. За какво става въпрос? Филмът е един интимен поглед върху една незнайно защо маргинализирана група в нашето общество, така наречените плоскоземци, флат-ъртъри, позволих си да го побългаря този път,
Филмът е, безкрайно интересен, не само защото вниква в механизмите, които опосредстват хората да започнат да вярват в действително странни неща, които противоречат на здравия разум, логиката и научните факти, но и освен това разглеждат и така и вътрешните противоречия, които съществуват в тази група. Хората трябва да кажа, че са изключително убедителни. Аз започнах така доста скептично да гледам филма, бях убеден в техните аргументи, позволих си едно далечно пътешествие да стигна до тази, стена, която наричат континент Антарктида. Бях спрян от агенти на НАСА, които насочиха пушки към мен, за да не ми позволят да видя да ръба на Земята. Сега аз си позволявам така малко да говоря с насмешка за тези хора, но действително филмът е изключително показателен и информативен в посока на това ние да разберем как се формират вярванията на хората и защо те могат да бъдат до такава степен устойчиви. Призовавам ви да дойдете да си купите билети за този филм. Формата, който обикновено ние прилагаме, провеждаме една дискусия относно скептично мислене, говорим си за наука, говорим си за факти и може би най-важният аспект, на който се опитваме да обърнем внимание, е как ние ефективно да комуникираме с хора, които така си позволяваме да наричаме заблудени, те може и да не са, до тогава, докато не чуем и техните аргументи. Филмът показва техните аргументи, прави го по изключително забавен и интересен начин и ви призовавам да се присъедините на 21-ви в 7 часа отново тук. Разбира се, Рацио 2019, за онези от вас, които не са присъствали, това е голямото ни събитие, което се стараем да правим два пъти годишно. Формата е почти целодневен. Провеждаме три големи лекции с чуждестранни лектори, ще обсъждаме изключително интересни теми, ще си говорим за микробиом, което е много интересна така и наболяла тема в днешно време. Имаме дискусионен панел с изключително интересни гости. В София Event Center се провежда събитието, разполагаме с мерчандайзинг, всякакви други евенти се случват по време на събитието. Събитието е нашата гордост, действително, и много бързо се продават билетите. Мисля, че имаме вместимост около 1000 човека и все повече се приближаваме към тази граница, така че ви призовавам да побързате и да си купите билети и за Рацио. Рацио 2019 на 15 юни, където отново ще имам честа, живи и здрави, да бъда отново с вас. Много ви благодаря, че дойдохте отново тази вечер. И ви пожелава хубава вечер. Мерси.